Имало едно дете. Неговото име било Пешо. И той имал много лошо детство. Децата от отсрещните квартали не го харесвали. И той бил сърдит. Един ден, след поредната псовня на децата, къде ти мръсна? Махай сега, много си грозен, мразим те, да умреш дано. Той си изпуснал шапката на шосето. И за да дойде да я вземе, за нещастие го блъснала кола. Той бил мъртъв. Напълно мъртъв. На погребението му се събрали много хора. Сега попа ще произнесе реч. Нека Господ бъде с него да отиде в рая, да има добри неща. Но Жазал и тя ги блъснала извънземна лодка. И той, Пешо, бил тъжен, докато бил погребан и през целия си живот. И излязъл от ковчега с мъст. Очи било слънце и затова той решил да се скрие. И докато нощта дошла, той излизал от тъпата си сянка да ловува. Едно момченце се изгубило. О, не, толкова съм тъжно изгубен! Бележка! Какво ли пише тука? Внимавай, пази си гърба без очи. Ко? Няма значение. Нека продължа моят път, да се надявам, че ще се прибера в къщи. От начало.